надареният оратор, заекващият пияница, обожаващият съпруг, обезумелият любовник, гордият редактор, бедният просяк, грандиозният мечтател, упърпаният реалист, научният изследовател, лековерният метафизик, зависимият доведен син, свободният и неограничен дух, наемният писател, поетът, енигмата, която беше Едгар Алън По. Отново бокалите бяха пълнени и изпразвани. Пиех дълбоко с устните си, но още по-дълбоко с очите си. За първи път истинският ентусиазъм на Ланселот Кенинг се предаде и на моите сетива. Долових вечната магия в размишленията за По, писателя и човека. Онзи, който написа трагедия, живя трагедия, беше трагедия. Онзи, който написа мистерия, живя и умря в мистерия, и който днес стои на литературната сцена като въплъщение на мистерията. И мистерията по-остана такава, въпреки внимателното проучване на писмата от Артър Кенинг. Баща ми не откри нищо, довери ми домакинът ми, макар че събра, както виждаш тук, колекция, която би зарадвала сърцето на Мабот или Куин. Затова неговото търсене се разпростря по-далеч. Тогава вече бях достатъчно голям, за да споделя както интереса му, така и разследванията му. Ела! Той ме поведе към богато украсен сандък, разположен под прозорците на западната стена на кабинета. Коленичи, отключи ковчега и започна да вади бързо и чудодейно последователност от предмети, всеки от които имаше интимна връзка с живота на По. Имаше сувенири от младостта му и обучението му в чужбина. Книга, която той беше използвал по време на престоя си в Уест Пойнт. Спомени от дните му като театрален критик под формата на афиши, перо, използвано по време на редакторския му период ветрило, принадлежало на съпругата му Вирджиния, брошка на госпожа Клем. Имаше изобилие от предмети, включително толкова разнообразни артикули като шийната кърпа и, което е любопитно, отчуканата и потъмняла флейта на По. Отново пихме и признавам, виното беше силно. Лицето на Кенинг остана смъртно бледо, но в същото време в очите му блестеше нещо като луда веселост, видимо сдържана истерия в цялото му поведение. Най-накрая, от разхвърляната купчина предмети, случайно извадих и разгледах малка кутия, която нямаше нищо забележително в себе си, и попитах за нейната история и каква роля е играла в живота на По. В живота на По. Видима тръпка премина през чертите на домакина ми, след което бързо премина в гримаса, усмивка на забавление. Тази малка кутия, и ще забележите как, чрез някакъв съдбоносен замисъл или нарочно съвпадение, тя прилича на кутията, която той сам описа в своя разказ «Береника». Тази малка кутия е свързана повече с смъртта му, отколкото с живота му. Всъщност, това е същата кутия, която дядо ми Кристофър Кенинг притискал към гърдите си, когато го намерили долу. Отново тръпката, отново гримасата. Но почакай, още не съм ти разказал подробностите. Може би ще ти бъде интересно да видиш мястото, където Кристофър Кенинг беше поразен. Вече ти разказах за лудостта му, но само намекнах за характера на неговите заблуди. Бил си търпелив с мен. И повече от търпелив. Разбирането ти ще бъде възнаградено, защото виждам, че мога да ти доверя напълно фактите. Какви други разкрития беше готов да направи Кенинг, не мога да кажа, но поведението му беше такова, че вдъхна у мен смътна тревога и опасение. Забелязвайки моето безпокойство, той се засмя кратко и положи ръка на рамото ми. «Ела, това би те заинтересувало като ценител на фантазията», каза той. «Но първо още една напитка, за да ускорим нашето пътуване». Наля изпихме и тогава ме поведе от тази сводеста стая, по тишината на коридорите, по стълбите и в най-ниските кътчета на сградата, докато стигнахме до място, което приличаше на подземие, чийто под и интериор на дълга арка бяха внимателно облицовани с мед. Спряхме пред масивна желязна врата. Отново усетих в този момент елемент на разпознаване или припомняне. Очевидно, опиянението на Кенинг го накара да тълкува неправилно или избра да тълкува неправилно моята реакция.
Не трябва да се страхуваш, увери ме той. Нищо не се е случвало тук, откакто онзи ден, преди почти 70 години, когато слугите му го намериха разтегнат пред тази врата, с малката кутия притискана до гърдите му, припаднал и в състояние на делириум, от което никога не излезе. 6 месеца се мъчи, един безнадежден маняк, бълнувайки толкова диво от самия момент на откриването му, колкото и в момента на смъртта си, говорейки за гигантския кон, пропадналата къща, черната котка, ямата, махалото, гарвана върху бледия бюст, топтящото сърце, перлените зъби и почти течната маса от отблъскваща, отвратителна разложеност, от която звучеше глас. И това не беше всичко, което бълнуваше, довери ми Кенинг, а гласът му тук спадна до шепот, който отекна през медно облицованата зала и срещу желязната врата. Той намекваше за други неща, далеч по-ужасни от фантазията, за ужасяваща реалност, надминаваща всички фантазии на По. Тук беше надареният с красноречия оратор, заекващият пияница, обожаващият съпруг, отчаяният любовник, гордият редактор, бедният просяк, грандиозният мечтател, неогледният реалист, научният изследовател, лековерният метафизик, зависимият доведен син, свободният и необуздан дух, наемникът, поетът, загадката, която беше Едгар Алан По. Отново чашите се напълниха и изпразниха. Пих дълбоко с устните си, а с очите си още по-дълбоко. За първи път истинският ентусиазъм на Ланселот Кенинг се предаде на моите собствени сетива. Усетих вечната очарователност на размисъла върху По, писателя и човека. Този, който пишеше трагедия, живееше трагедия, беше трагедия. Този, който създаваше мистерии, живееше и умря в мистерия. И който днес се извисява на литературната сцена като самата въплатена мистерия. И мистерия остана По, въпреки внимателното изследване на писмата от Артър Кенинг. Баща ми не научи нищо, призна моят домакин, въпреки че събра, както виждаш тук, колекция, която би зарадвала сърцето на Мабот или Куин. Така че търсенето му се разшири още повече. По това време бях достатъчно голям, за да споделя както неговия интерес, така и неговите разследвания. Ела! И той ме поведе към изискана ръкла, която стоеше под прозорците до западната стена на кабинета. Клекнал, отключи ръклата и бързо извади, в бърза и удивителна последователност, серия от предмети, всеки от които имаше интимна връзка с живота на По. Там имаше сувенири от младостта му и обучението му в чужбина, книга, която бе използвал по време на престоя си в военната академия Уест Пойнт, спомени от дните му като театрален критик под формата на афиши, писалка, използвана по време на редакторския му период Ветрило, което някога е принадлежало на девойката му съпруга Вирджиния, брошка на госпожа Клем. Изобилие от предмети, включително такива разнообразни неща като кърпичка и, колкото и странно да е, износена и обветрена флейта на По. Отново пихме и признавам, че виното беше силно. Лицето на Кенинг остана трупно бледо, но освен това в очите му имаше някаква луда веселост, очевидно потисната истерия в цялото му поведение. Най-накрая от разпилената купчина куриози се случи да извадя и разгледам малка кутийка без нищо забележително, след което попитах за нейната история и каква роля е изиграла в живота на По. В живота на По видима тръпка разтърси чертите на моя домакин, след което бързо премина в гримаса на забавление. Тази малка кутийка и ще забележиш как, чрез някакъв фатален дизайн или нарочна случайност, тя наподобява кутийката, която самият той създаде и описа в разказа си Береника. Тази малка кутийка е свързана с неговата смърт, а не с живота му. Това е, всъщност, същата кутийка, която моят дядо Кристофър Кенинг държеше притисната до гърдите си, когато го намериха там долу. Отново тръпка, отново гримаса. Но чакай, още не съм ти разказал подробностите. Може би се заинтересувал да видиш мястото, където Кристофър Кенинг беше повален. Вече ти казах за неговата лудост, но не намекнах за характера на неговите заблуди.
Беше търпелив към мен и повече от търпелив. Разбирането ти ще бъде възнаградено, защото виждам, че може напълно да ти се довери с фактите. Какви по-нататъчни разкрития Кенинг беше подготвен да направи, не можех да кажа, но държанието му беше такова, че вдъхваше неопределено безпокойство и трепет в гърдите ми.